Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в канала на Блестлав, добре дошли в нашия канал и новата изключително атрактивна тема, наречена Наблюдава ли ме някой в социалните мрежи? И ако ви наблюдава, кой ви наблюдава? Днес ще бъдем, така да се каже, търсачи и разконспиратори на конспиративни теории. Така че, мили мои, сега ще разберем това, което най-вероятно повечето от вас знаят, кой ги наблюдава. Вече има стотици начини да се разберат тези неща, но все пак, ако имате нужда и потвърждение от енергията, ще проверим и ще надникнем какво се случва от другата страна и кой е там. Кой наднича във вашите социални мрежи? Подготвила съм три избора днес. Първият е коалата. Това е избор номер едно. Вторият ни избор е скоклю. Това е скоклю. И третият ни избор е хамелеон. Това е хамелеона. Това са нашите три избора. Избор номер едно, избор номер две и избор номер три. Така че, мили мои, поемете дъх и да видим сега кой ви наблюдава в тези социални мрежи. Не забравяйте, че това е прочит на общата енергия и може да ви резонира, може и да не ви резонира, а може и да ви вдъхнови за някакво действие или бездействие, но имайте предвид, че нищо не е задължително. Ако ви резонира посланието, приемете го, а ако не ви резонира, просто превключете някое друго видео, защото вече имаме около 430 видеа в канала и изборът е огромен. Сега започваме с избор номер едно. Скоклю излетя и трябва да го намеря. Аха, видялко. Предвид, че скоклю най-нормално е той да изскочи от някъде. Така, мили мои, ето това е коалата. И сега да видим за избор номер едно. Кой ви наблюдава в социалните мрежи? Има ли изобщо такъв човек? И какво послание ви спраща енергията по този случай? Сега ще разберем. Изтеглим още една допълнителна карта от византийските. Кой наблюдава избор номер едно? Има ли такъв човек? Специално в интернет пространството. Под какъв... Няма значение от мрежата. Може да е Facebook, Instagram, LinkedIn, където имате някакъв публичен профил. Нека да видим. Мили мои, този човек, който ви наблюдава, бих казала, че се опитва да крепи надеждата си. Имаме да стар. Опитва се да крепи надеждата си, че може да има ново начало с вас. Това се подчертава от енергията Емпрес. Дестар ни говори за ново начало и връщане на вярата. Също така за възстановяване от болезнена ситуация. Дестар ни казва в този дек: аз съм вдъхновен и позитивен за бъдещето. А императрицата ни казва: аз създавам каквото избирам по естествен начин с радост. Тоест, мили мой, този човек, който ви наблюдава, независимо дали е мъж или жена, по-скоро за много от вас, ако гледат мъже, това е жена, понеже имаме две женски фигури на картите. Но въпросът е, че този човек ви наблюдава, но вие под някаква форма не знаете най-вероятно за това, защото имаме, че той ви наблюдава, но вие гледате в друга посока. Сега казвам, че имам чувство, че за избор номер едно повече мъже са тук, въпреки че нямаме толкова голям процент мъже в канала. Но разбирате ли, тук имаме просто един мъж, който гледа другаде.
А тук имаме три жени вперили поглед в него. Тоест, наистина за избор номер едно, вероятно повече мъже са се избрали. И този човек, който ви наблюдава, независимо дали е мъж или жена, не знае вече какво да прави. Чувства се с вързани ръце, с вързани очи и има надежда въпреки всичко, че вие ще погледнете към него. Защото погледнете в тази специална карта, е много така явно. Единия гледа към другия, но другия гледа в друга посока. Тоест човекът, който ви наблюдава, наистина не знае какво да прави. Това се подчертава от Two of Swords. Просто е блокиран. Погледнете, това са двете карти на блокажа в съответно енергията. И се опитва да поддържа вяра и надежда. Позитивни мисли. Позитивни, дори мисля, че се моли, буквално като както ние си правим тази 40-дневната коледна молитва. И по този начин все едно, че и този човек се моли под някаква форма да стане чудо и вие да му обърнете внимание. За много от вас, пак казвам, ако вие сте, например, пък жена, този човек ви възприема като императрицата, и иска наистина с вас нещо повече, иска някакъв разцвет, но вие не го виждате. Вие не го виждате, просто и това блокира фундаментално цялата ситуация, защото вие не осъзнавате, че този човек има огромни надежди за вас. За всеки най-вероятно още в този момент вие ще имате представа кой е този човек, защото този човек очевидно или е несподелена неговата симпатия, ще го нарека симпатия, защото тук не знаем дали става въпрос за любов, ще наречем неговата симпатия е толкова силна и толкова вярва, че вие може да му обърнете внимание. За някой от вас това ще бъде несподелена любов, т.е. вие не харесвате този човек, но той се е втренчил във вас и иска вашето внимание, но не знае как да го постигне, има вяра, че ще го постигне това желание под някаква форма. Ще подчертая с още една финална карта. Но тук, така както усещам, сякаш, че това наистина е човек, който вие не подозирате или не му обръщате внимание и общо взето той се чувства отчаян заради това цялото ваше неглижиране. The Hair Fund имаме. Аз съм готов да обичам и да се уча. Знаете, че този човек е готов. Готов е да има много така хубави отношения с вас, с императрицата и The Hair Fund. Това са три големи аркана до тук. Това говори, че този човек е готов да ви даде каквото пожелаете. Само, че според мен проблемът е, че вие не го искате от този човек, защото най-вероятно щяхте да сте го забелязали до сега. И за някой от вас това ще бъде бивш съпруг или съпруга, които искат да възстановят отношения с вас или дори да не сте още бивши, под някаква форма са ви разтрогнати отношенията и този човек иска да ви привлече отново вниманието, но някак си не знае как, не намира правилните думи и правилният подход към вас. Каквото и да е, мили мои, имате си таен наблюдател, който обаче не знае как да стигне до вас и това, което го крепи е вярата, че нещата ще потръгнат и вие ще му обърнете внимание в някой момент. Това е, мили мои, за вас избор номер едно. Ако това ви резонира, натиснете бутонче лайк и се абонирайте за канала на Blessed Life. Оставете ми и коментар под видеото. Продължаваме сега с избор номер 2. Скокльо. Този малък скокльо. И проверяваме за скокльо. Дали си има таен наблюдател в социалните мрежи, в интернет пространството, Facebook, Instagram, LinkedIn, други социални мрежи, където сте. Има ли скокльо някой, който го наблюдава? Кой е този човек? Сега
Сега ще подчертаем и с византийските ни карти. Има ли си скоклю таен наблюдател в социалните мрежи? Мой със сигурност ни се появява фигурката на Page of Cups, което означава, че Скокро си има таен наблюдател, който е така на по-млада възраст, бих казала. Някъде до, да речем, 32 години, нещо от този порядък. Page of Cups ни говори за това, че този таен така, наблюдател има някакви емоционални така, чувства към вас. Може да не е като любов, може да е просто като много силна симпатия, но със сигурност този човек остава някак хладен към вас на този етап, т.е. не изразява тези емоции, тези чувства. Имаме Five of Pentacles, което ни говори за емоционална студенина от негова страна под някаква форма, и Four of Swords ни говори за пасивност и липса на някакви конкретни действия към вас, защото този човек, който ви наблюдава, бих казала, че не е много активен в наблюдението. Под някаква форма, може би от време на време се появява така, но не бих казала, че от хората, които всеки ден седят и ви гледат в профила, или хора, които така ви следят изкъсо, защото имаме тук пасивност. Човекът е обърнал внимание по-скоро на себе си в момента и даже имам усещането, че вие искате той да ви обръща внимание, но усещате, че все едно от негова страна няма толкова интерес. Това, което е интересно, че този човек все едно, че скоро ще се появи така по-категорично на сцената, да го кажем, но не мисля, че ви наблюдава в онзи смисъл, в който всеки ден да ви влиза и да ви гледа какво правите, или да ви отваря всяко стори, всяка снимка, да ви гледа лайкове и така нататък. По-скоро този човек в момента, вие искате да ви обръща той внимание, но той някакси не ви обръща внимание. Това за възрастта не е задължително за всеки, което го споменахте. Някой може да резонира, за други просто може да е фигура в живота ви. Няма значение дали е мъж или жена. И имаме Three of Pentacles, което ни говори за така, че този човек, бих казала, че под някаква форма заед с някакви негови проекти, най-вероятно свързани с пари или личностно развитие, и сякаш на вас ви се иска да има повече внимание, т.е. все едно, че ви искате да ви наблюдава в социалните мрежи и да търси информация за вас и да търси един вид да има интерес към вас. Но сякаш на този етап това го няма от негова или нейна страна. Сега ще подчертая с още една карта. Но този човек по-скоро би казал, че той, ако има нещо да ви каже, нали, директно ще дойде, ще ви го каже и ще комуникира с вас, отколкото да ви наблюдава в социални мрежи. Така изглежда енергията. Тоест не е някакъв такъв шпионин. Така, ето тази карта. The Tower имаме. Аз напускам и знам, че как да продължа напред. The Tower имаме, мили мои, значи тук тази ситуация като цяло много ще се измени в много близко бъдеще. И всичко, което го има тук, както казах, емоционална студенина, липса на така активност от страна на този човек. Този човек дори така не е много заинтересован да ви гледа какво правите и как се развива живота ви. Това сякаш ще приключи много скоро.
И с Пейча в Ка, сякаш този човек ще дойде и ще бъде различен. Сякаш директно ще комуникира с вас. Няма да ви наблюдава, просто ще дойде и ще каже каквото има да казва. Няма да играе на игрички, няма да играе на шпиони. И кулата ни говори, че това дори ще се случи внезапно за вас. Тоест при Скоклю бих казала, че говорим наистина за човек, който по-скоро е фокусиран в работа, пасивен от към тези така шавани социалните мрежи. И наистина, ако този човек има да ви казва нещо, има да ви споделя нещо, това ще се случи скоро, като дойде директно при вас и говори за това, което желая. Няма да се занимава с това да ви шпионира. Този избор номер 2 Скоклю бих казал, че по-скоро не ви шпионират в социалните мрежи. Очаквайте много скоро нещо интересно, съобщение идва към вас, обяснение в любов, изказ на чувства, комуникация мила, която подарък, извинение, нещо, което направо ще ви така постави на ново ниво в вашето усещане за този човек с кулата. Ако това, мили мои, ви резонира, натиснете бутонче лайк и се абонирайте за канала. Ако желаете, разгледайте останалите видеа. И избор номер 3, преминаваме към него, е игуаната. Не, хамелеона. Не игуана, хамелеон. И сега да видим, хамелеона има ли си шпиони в социалните мрежи? Наблюдава ли го някой? Всички, които са избрали хамелеончето. Кой е този човек? И какво послание иска да даде енергията? Сега още една карта за хамелеона. Наблюдаван ли е избор номер 3 в социалните мрежи? Нека да разберем. Вау, мили мои, това са 4 големи аркана. Така, започваме с това, че в момента за избор номер 3 имаме, че този човек, който ви наблюдава, очевидно ви имате така споделена любов с него, споделени емоции. The Lovers ни говори за силни усещания, които имате един към друг, но сте изправени и по-конкретно той чака вас или вие чакате него за някакво решение, свързано с вашите отношения. И това се подчертава от енергията на The Hermit. Аз следвам моят път. Един от вас двамата в момента е в процес на дълбок размисъл и се опитва да усети интуицията му на къде го води с High Priestess. Това най-вероятно е човекът, който за сега не бих казала, че ви наблюдава по физически начин в мрежите, а бих казала, че интуитивно прави телепатична връзка с вас, защото това са едни две енергии, които ни говорят за силна телепатия. Дори и на двете карти имаме мъж и жена, които са затворили очи и жената изпраща послание към мъжа, а мъжа сякаш го приема. За мен вашата комуникация е на телепатично ниво и на вас не ви трябват социални мрежи, за да усетите каква е енергията на единия към другия, какви са мислите на единия към другия. Така че, мили мои, виждам, че в момента се опитвате да изкристализират вашите намерения един към друг, вашите отношения. За много от вас това е връзка от разстояние и просто това е единствения начин да се усетите на едно по-дълбоко ниво, така да го кажем. Със сигурност търсите ключа един към друг, към вашата правилна любовна комуникация.
Не мисля, че този човек ви наблюдава в социалните мрежи. Мисля, че по-скоро вие имате контакта, който е необходим, за да имате близост помежду си. Тоест, например, дали било телепатично, дали било с интензивна комуникация, но под някаква форма нещо ви държи разделени на този етап. Обаче имаме Слънцето, което тук усещам, че е сякаш подкрепа от висшите сили. Виждате ли, че и на двете карти имаме момченце и момиченце, които се обичат, които се докосват, които се прегръщат и много, много светлина. За мен това означава, че вие някак си сте подкрепени от всички висши сили, от цялата енергия на... един вид тук Слънцето го приемам като все едно всички светли същности в духовен план, които могат да ви помогнат. Те са с вас. И виждате ли как премига камерата на някои моменти ключови? Да си мисля, че точно това е някаква светлина има около вашите отношения и на вас не ви трябват интернети, наблюдения и така нататък. За снимки дори не ви трябва. Вие просто сте телепатично свързани един с друг. Вероятно става въпрос и за много така на висше ниво духовна връзка, която ви помага да сте заедно в този контакт. Така че тук със сигурност не ви трябват никакви социални мрежи. Сега ще подчертаем с още една карта. Тоест не мисля, че този човек, за който говорим тук, ви наблюдава или ви дебне, или шпионира. King of Swords имаме. Аз вярвам в моите способности и взимам стратегически решения. Това е точно както ви казах, този човек в момента е пред решение свързано с вашата любов и вашите отношения. Вие също под някаква форма очевидно търсите ключа за, така да се каже, за това щастие, за тази любов, за тази взаимност и за това да имате очевидно по-сериозна връзка. Но този човек търси правилните решения в себе си в момента и очевидно ще му трябва малко повече време, така трезво да вземе оценка и преценка да направи на ситуацията. Така че просто му дайте необходимото време, защото това, което виждам за вас, тук дори имам чувство, че става въпрос за Twin Flame любов, за DM и DF. Защото тук в тази конкретна ситуация мъжката фигура взима решение стратегическо за растеж на тези отношения и за обвързване, което ще донесе светлина и щастие в живота и на двама ви. Много е интересно посланието. Имайте предвид, че наистина не мисля, че този човек има време да се занимава, да ви наблюдава в социалните мрежи. По-скоро мисли логически, защото King of Swords мисли логически, мисли рационално, мисли за бъдещето и се отдал на това да усети с интуицията си коя е правилната посока за вашите отношения. Така че няма какво да ви наблюдава като шпионин, просто е на много по-сериозно ниво това, което има като намерение към вас и това е далеч от злободневните шпионажи в интернет. Така че, мили мои, това е вашето послание. Тук очаквайте много по-интензивни, интересни събития в любовен план да ви се случат с този King of Swords. Съответно, ако вие сте... Тоест, ако вие сте жена с King of Swords, ако вие сте мъж, то вашата High Priestess също така се опитва да намери посоката към вас, за да може да имате това щастие в любовта. Тоест, независимо мъж или жена, става въпрос за едно ново ниво и плануване как това ново ниво между вас да се постигне и това щастие да се постигне в и духовен и физически план. Ако това, мили мой, избор номер 3 ви резонира, натиснете бутонче лайк, се абонирайте за канала на Blessed Love и ми оставете коментар. Благодаря ви, че бяхме заедно. До скоро. Blessed Love.